Бойко ме вика. Бойко казва, отиди пред мен, да тя ще обясни какво ще направим. Мен да променя закона. След това Бойко ме праща при Влади Горанов. Да ми каже колко трябва да дава. След което Бойко се обажда и казва, Севда ще мине, тя ще ти каже какво. Севда е било спорадично, когато им трябват, може би, за някакви дребни нужди. А при Влади Горанов беше част от бизнеса, 20% от печалба. Всичко ставаше по нареждане на Бойко Борисов. И натиска беше изключително силен. Ще изправя бизнеса, ще ликвидираме, никой бизнесмен не е по-силен от държавата. Като реших да продам малка част, пуснаха Валери Симеонов да променя закона за рекламата. Когато имах оферти и готов да продам 51% от бизнеса, ликвидираха бизнеса, измислиха ми 100 обвинения